Здравейте, уважаеми зрители на българския футбол. Време е за сблъсъка между ЦСКА и Ботев Пловдив. Много интересен матч ни предстои след завръщането на Александър Томаш начело на ЦСКА София. Със сигурност Ботев Пловдив ще имат затруднения в този матч. Все пак да видим. Преди това съставите. Ставите са изписани на вашите екрани. Босато, Делова, Петров, Вион, Сайни Санянк, Марселин Карясо, Хайнц, Каршем, Линцет, Фаетон, Годин, Коялипо. Това е до ЦСКА. За Ботев Пловдив имаме Бернат, там Диакир или какъв беше там един защитник, Ники Минков, Балоянис, Карабельов, Антони Перейра, Акере, Попов, Анчукво и Винитри Боле. Това е съставът на Ботев Пловдив. Начало на срещата. Аз съм Валентин Трифонов. Пожелавам ви приятни минути с моето излъчване. Фаетон. Подаване към Коялипо. Фаетон. Възможност за ЦСКА! Каква възможност тук? Матиас Фаетон пропуска. Матиас Фаетон отново е черния кон в селекцията на ЦСКА. За кой ли път остава очи в очи с вратаря на който и да е от останалите 15 български отбора в FBET Лига. Фаетон е отбелязал само един път във вратата на който и да е от отборите. Сега възможност за ЦСКА. Коялипо. Сам срещу вратаря. Коялипо. ЦСКА открива резултата. Годин Коялипо бележи 1-0 за ЦСКА. Новото попълнение показва защо е в този отбор. Погледнете откъде тръгна всичко. От този гениален пас на Матиас Фаетон. След това очи в очи с Бернат, просто нямаше как да пропусне. ЦСКА открива 1-0 гол на Годуин Коялипо. ЦСКА започва много добре при Александър Томаш. Коялипо. Подаване към Фаетон. Излиза Ханс Бернат и лови. Минков. Попов. Добра работа от Хайнц. Възможност за ЦСКА. Хайнц. Подаване към Матиас Фаетон. Отново обаче Бернат внимаваше. Акере. Нарушение на Годин Коялипо. Центриране. Анвачукво. Попов. Възможно за Ботев Пловдив. Босато дремеше, както винаги. Пропускът е на лице. Първа по-сериозна възможност за Ботев Пловдив в матча. Вион. Скаршем. Фаетон. Подаване отново за Уал Скаршем. Възможност за ЦСКА. Скаршем овладя топката. Скаршем малко ще владее топката. Карясо. За Санянк. Линцет. Коялипо. Фаетон. Подаване към Скаршем! 2-0 за ЦСКА. ЦСКА вкарва и втори. Номер 7 Уал Скаршем. 2-0 за ЦСКА. Чудесно изпълнение на норвежеца. А какво да кажем за разиграването преди това? Всичко тръгна от Сайни Санянк, а след това тези тики-така движения остават без коментар. Уникално изпълнение в стил
Реал Мадрид или Манчестър Сити, можем да кажем. Но със сигурност ЦСКА започва много добре при Александър Томаш. 2-0 за ЦСКА след първите 45 минути. Така приключва и полувремето на стадион Васил Левски. 2-0 за ЦСКА. 3 точни удара за ЦСКА. Един пропуск на Фаетон и головете на Скаршем и Годин Куялипо. Абсолютно прилично първо полувреме и за двата отбора. Но ЦСКА надделява. Време е за второто полувреме. Да видим там какво ще се случи. Амвачугво. Подаване към Ивелин Попов. Твърде силно мисля, че е това подаване. Петров. Хайнц. Грешка на Хайнц, възможност Ивелин Попов, шанс за Ботев Пловдив, топката ще бъде изчистена и то доста добре. Фаетон за Куялипо. Подаване прекалено силно. Ники Минков. Акере. Чудесен шпагат от Карясо. Тъч за пловдивчани. Въпросът е след този матч дали ЦСКА отново ще излезе на победния път. За момента отговора е да. Делова. Изчистване на топката. Диабат. Минков. Добра работа сега. Куялипо. Подаване за Фаетон. Възможност ЦСКА отново да атакува в предни позиции. Матиас Фаетон. Подаване за Вион. Възможност за ЦСКА. Тибо Вион. Много владяват центъра. Явно отново ще се опитат нещо подобно да изиграят. Вион. Карясо. Не се получи паса на Карясо, иначе може би ще стигне и до гол. Добра работа сега от Умбар Делова. Отново топката му отнета. Ще има само размяна на притежанието в последните минути. Сега добра работа от Марселиньо Карясо. Подаването е за Годин Куялипо. Куялипо подаване за Фаетон. Твърде силно е това подаване. Време е за промени. 2 промени просто ще направим в нападение. Годин Куялипо напуска. Вместо него Иван Тасев, а Джейсън Лукило ще се появи на място на Джонатан Линцет. Бернат за Юнас там. Тук беше възможна грешката между другото. Акере. Нарушение ще имаме ли? Не, няма нарушение. Много странно. Тук състезателя на Ботев Пловдив извика, все едно беше охапан от акула. Толкова силно извика. Тук нямаше и нарушение в същото време. Ето ги промените. Куялипо напуска, вместо него Тасев и Лукило вместо Джонатан Линцет за последните 2 минути от матча. Матчът просто ще се доиграе. Георги Николов влиза за Ботев Пловдив. Възможност за Ботев, между другото. Ще имаме ли центриране? Не. Корнер. И този корнер. След този корнер всичко ще приключи. Центриране. Възможност за Ботев Пловдив. Топката е изчистена. Това е всичко. Победа за ЦСКА. Ето, че дебюта на Александър Томаш може да се нарече успешен. 2-0 за ЦСКА срещу Ботев Пловдив с головете на Годин Куялипо и Уао Скаршем. Второто падение със сигурност беше доста по-красиво, а Ботев Пловдив си тръгват тъжни от стадион Васил Левски. Това беше всичко от мен, Валентин Трифонов. До следващия път.